Здравейте, приятели! Тази вечер ще ви представя едно италианско ястие. Казва се пипала от калмари. Това тук са калмари, пипала от калмари. Ще ви покажа какво представлява. Или ето това. Калмари фрите. Как се приготвят? Калмарите са предварително измити, почистени, измити и ето ги в такова състояние. Трябва ни брашно, олио за пържене, сол, черен пепер и съд, в който ще пържим каламарите. И започваме. Вземаме първо олиото и го сипваме в съда за пържене. Може да сложим още малко. Колкото повече олио има, толкова по-добре. Окей. След това включваме котлона, за да загрява олиото. Като олиото трябва да загрее до 180 градуса. Как ще разберем дали са 180 градуса? Имаме с този уред. После, това е брашното. Слагаме сол. Една лъжичка. След това слагаме черен пипер. На вкус, ако... както се... Окей. След това разбърсваме брашното. Може да сложим още. Аз обичам черен пипер повече. Който не обича лютиво, може да сложи по-малко. Окей. И започваме. Вземаме калмарите. Така. Слагаме ги в брашното. И правим така. Заравяме ги добре. Трябва да бъдат много добре, как се казва, набрашнени по този начин. Трябва да поемем много добре брашното. И слагаме в това състояние. Окей. После проверяваме олиото. Как работи това нещо? По този начин се включва. И още не е готова. Ще изчакаме още малко. След това, следващото с тази с това седалче, за какво служи? С него после, след като олиото е готово, ще ви покажа за какво е. Проверяваме отново олиото. Дали е готово? Не, иска още. Сме на 64 градуса. Така, може би да казвам по някоя дума и на италиански, но тъй като в момента готвим италианско ястие, аз се намирам в Италия в момента. Така, в момента изчакваме. Още не е готово. Парто. Слагаме и слагаме в цепката и правим ето така, за да може брашното да падне. И след това се пускаме вътре. Трябва да се слага по-малко. Така.
начин. Изчакваме. Тези калмари са ястото, което много от пържените рибки и много обичам. Така. На италиански се казват чупили каламари. Крипте. Изчакваме. Колко трябва да се пържат, докато леко поразовеят. Много са вкусни, защото са леко хрупкави. Това време. Почти са готови. Трябва може би около 4-5 минути. Малко е въпрос на вкус, ако аз лично ги обичам по-припърженки, но може на вкус почти готови. За моя вкус, още малко. Окей, след това така слагаме ги в съд с хартия, за да пие олиото. Yeah.